скъпи сънародници, членството на нашата красива, уникална и свободна родина, отечество в Европейският съюз и членството ѝ в НАТО са изключително пагубни за народът. Те са загубни. Те са антипечалбни, понеже поради други причини, освен причината, че Европейският съюз е против свободите на хората. Европейският съюз се опита да въведе сумари мерки по време на вирусът, на кризата. Европейският съюз се опита да заключи сумати хора в домовете им и да забрани пътуването, и да наложи определени мерки. И в същото време Европейският съюз подкрепя ГМО храните. Европейският съюз, които са лоши за здравето на хората. Европейският съюз подкрепя новият интернет през кулите, който фактически е стара технология, облечена в нов знак. И Европейският съюз е част от глобалистическият проект за териториално с нашата териториална, те ни мислят като териториална принадлежност, вместо като родина, елиторите в Брюксел. Така че партийните елитори у нас не ги подкрепяйте. Питайте ги.